Здравейте, как сте? Прекрасно! Добре, къде се намираме? Намираме се на автомивка ЕАСИ 24,7. Най-добрата автомивка. Добре, вие за първи път ли идвате тук? Не, сигурно за 18-20. Всяка събота и неделя, като ни вали обаче. Това е един истински доволен клиент. Добре, какво ви харесва в автомивката? Ами първо да ви кажа, че са хубави цените. Никъде няма 1 левче за 1 минута. Топла вода е 1 левче 90 минути, което първо се минава с топла вода, после с препарата безконтактно и после пак с студена вода се облива и става прекрасно. Става супер излъскано, супер приятно, ето хората могат да видят сами резултата. Добре, бихте ли препоръчали на нашите зрители да дойдат тук? На цяло Русе, даже и дет не се от Русе, бих ги препоръчал. Близките тук градове, Разград, Търговище, Силистра, който има път насам да заповяда. На лесно място и по булевард Тутракан и се вижда от всякъде. И се вижда от всякъде автомивка Изи. И аз ви препоръчвам супер готино място, супер е свежо, качествени препарати и нови уреди. Заповядайте, автомивка Изи.